Здравейте и добра вечер, уважаеми зрители на телевизия Шумен. Ето, че неусетно навлязохме във втори есенен месец октомври. Казвам неусетно, понеже първият есенен месец мина някак така набързо между ходенето за последно на море в самото му начало, приготовленията на учениците за първи учебен ден в средата и приготовленията на зимнина през целия месец. За което ги прави, де? Защото как се консервират домати, как се редят зеленчуци в 3 литрови буркани, за царска трошия и разни други такива благинки, не всеки знае. И намираме статия за един друг артикул, свързан с прехраната, а именно Него Величество Хлябът. Статията с заглавие «Дайте ефтен хляб», поместена във вестник Шуменски вести, брой 53 от 6 октомври 1923 година, четем следното. Дайте ефтен хляб! Под това заглавие във вестник Търговска промишлена защита, в който боравят сведущи по стопански въпроси хора, четем. Каквото щат да казват, сметката е следната. 100 кг брашно са 135 хляба. Да е закупено по 4,50 лева, толкова колкото струва 1 кг хляб, 100 кг брашно коства 450 лева. 100 кг брашно, замесено в хляб, дава 135 кг хляб. По 4,50 един хляб, всичко дава 135 по 4,50, 607,50 лева. Една разлика от 157,50 лева. Да дадем на тия 100 кг брашно за изработване вода, сол, огън, прислуга и прочее и прочее, 57,50, което е съвсем много, на хлебаря му остава чиста печалба 100 лева на 100 кг брашно. А той не изработва по-малко от 500 000 кг хляб. Хлебарите, фурнаджиите, обаче скубят сиромаха и строят къща след къща, здание след здание. Защо? Защо да се съблича сиромаха, а да богатее 10-15 души на негов гръб, на неговия оскъден залък? Стига! Стига експлоатация! Дайте ефтен хляб! Крайно време е общинското управление да вземе всички мерки да се поевтини хляба наравно с средните цени на житото, защото печалбата, действителната печалба на хлебаря, при сегашните цени на житото са повече от 100 лева на 100 кг. Време, крайно време е общината решително да каже: не бива да събличате повече гладуващото гражданство! Така е, уважаеми, така е. Има приходи при производството на хляб. Има и разходи, които добре са сметнали колегите във вестника преди 100 години. А знайно е, че българинът най-добре прави сметка на парите на другите. И тук идва дилемата. Скъп ли е хлябът или парите под формата на заплати, които получава народът, са малко? Ние мислим, че е второто. Защото малко по-назапад от нашата родина, в уредените държави, цените в супермаркетите са почти същите. Но гражданите там получават достойно възнаграждение за положение от тях труд и пълнят без притеснение количките в хранителните магазини. И не само там, проверено и потвърдено лично от пишещия и четящия тези редове. Понеже у нас, а така е и по света, има хора, които изкарват парите си с честен труд, макар това понякога да е доста тежко, защото все пак това зависи от работната позиция на всеки от нас, има и друга категория хора, които са избрали да изкарват парите си по по-лесен начин, но този лесен начин не винаги се получава и накрая завършва на едно друго място. Особено ако тези граждани не са от висшия ешелон на властта. Но да видим за какво иде реч в кратката хроника по местена във вестник Шуменски вести, брой 54 от 10 октомври 1923 година. Полицията на 6-ти този месец е заловила в Нови пазар счетоводителя на 17-ти пограничен участък Йордан Василев от Шумен, който злоупотребил 300 000 лева държавни пари, изтеглени от него преди 15 дни по платежни заповеди от варненски клон на Българска народна банка. У арестувания са били намерени 14 000 лева. Дома в Шумен се оказали още 45 000 лева. За останалите Василев твърдял, че ги е похарчил с другаря си Дочо Харалано, също от Шумен, с когото ходили в Търново, Плевен и прочие и живели един разгулен живот. Обаче, според пресмятанията, направени от полицията, на разходите, които са направили двамата разгулници, излиза, че те не са похарчили в тия 15 дни всичките останали 240 000 лева, а една голяма част от парите е прикрита.
Разпоредено е и за арестуването на Дочо Хараланов. Заловеният Йордан Василев е препратен във Варна, понеже 17-ти пограничен участък спада в района на този град. Както казахме, не са хубави тези неща, уважаеми. Престъпниците рано или късно завършват безславно затвора, така че, мислим ние, не си струва риска само за да се живее за кратко един разгулен живот, както са го охарактеризирали в дописката колегите преди век, после да търкате наровете в затвора. По-добре по-малко пари, но да си ги харчите сладко-сладко и най-важното вечер да заспивате спокойно. И накрая да завършим предаването с един апел към шуменското гражданство от Шуменското околийско полицейско управление, поместено във вестник Шуменско слово, брой 13, от 8 октомври 1938 година. В апела четем. Граждани, внимание! Движете се само по тротуарите вдясно. Пресичайте улиците перпендикулярно и не се оглеждайте. Не се събирайте на групи по тротуарите, пред витрините, рекламните плакати и прочее. Тичането по улиците и тротуарите е забранено. Движението по бордюрите на тротуарите е забранено. Четенето на вестници и други по улицата и тротуарите е забранено. Шофьори, спазвайте правилата за движение. Майки, карайте детските колички една след друга, винаги вдясно. Не влизайте в пререкания с полицаите, регулиращи движението. Нарушителите след 13 октомври 1938 година ще бъдат глобявани от Шуменското околийско полицейско управление. Правилно обръщат внимание от полицейската служба на гражданите пешеходци и само в точка 7 на шофьорите. Ние не знаем доколко са били запознати шуменци с геометрията по това време и колко от тях ще разчитат правилно точка 2, но то, освен перпендикулярно, няма как по друг начин да се пресича улицата. Успоредно с нея не е възможно. Тук от полицията са могли да използват друг геометричен символ, например зигзаг, специално за онези граждани, които излизат почерпени от близките питие продавници. А относно четенето на вестниците по улиците, в днешно време това е заменено с взиране в смартфоните и писане или четене от същите. Дори когато днешните наши съграждани пресичат перпендикулярно, разбира се, улиците и много често на места, където липсва пешеходна пътека. И последно. Това за майките, които трябва да карат детските колички една след друга и то само вдясно. В днешно време също е валидно. Но при условие, че плочките по тротуарите покрай пътното платно не са разбити или когато половината тротуар не е задръстен от нерегламентирано паркирали автомобили. Ние ще си позволим да обърнем внимание на днешната полиция също да публикува за предобществеността подобен апел, но преди това да си влезе в ролята и да разчисти колите паркирали по тротуари и градинки, за да могат пешеходци и майки да се разхождат свободно и без притеснения. Благодарим предварително. С този апел на тогавашната полиция към шуменското гражданство и от нас към днешната полиция завършваме днешните отпечатъци. С пожелание от нас за успешна и позитивна нова работна седмица и разбира се, спазвайте правилата за движение. Без значение с какво се придвижвате, дали с кола, дали пеша, дали бутате наследниците в бебешката количка. Бъдете осторожни и до следващия понеделник, същия час. Чао!